Здравейте, дълги Илич, добър на фамилия в Скопия. Почти, що се дešava днес? Днес kada smo poslali kad sestra mi na работа и pošto na sestra mi втора смена, не, първа смена беше се завършила и аз реших да дойдем до нея и да видим що реално се дešava. Та вие обавезно ставате лайк на видеото, ставате subscribe, значи ако не ви се свига видеото, словно стави дислайк, unsubscribe, пиши коментар, ако ти за хилит коментар и врати се, за да види, може контентът да ти се допадне. Да. И слънце така ме блеска в фаца, ама няма везе. Днес като съм къде си съм на работа, както ви кажах. Съм къде си съм на работа и сестра ми вчера ми пише да има изненадуване за мен. И аз казвам, що изненадуване? Той ми вика, къде дойш кавички ти кажем. И аз дойдем в кавички и сестра ми, това почти аз бях соранец. И сестра ми вика, Кико, оди у кьош, ке видиш на кесата има нещо. И аз казвам, що имаме брат, значи за кондори купих кондори, за капа купих, маска купих. Що да купам? И май ми вика, ке видиш в жълтата кеса. Така, окей, значи да се разбереме. Сестра ми купила нещо, а аз реших да се задоволявам в рамките на секунда. Ева тази жълтата кеса, що била внатре. Сега не да я рекламирам фирмата на... от това фирма е якната. Айде бе. Очигледно телефонът изгубила желба за фокус. От това фирма ми е якната. Генерално наречето ми се добавя към якната, що е kao бомба якна. Така днес сериозно ще се потрудиме да я пробвам якната, ще ми е дала сестра. Така да гази ме, удара бабуш. Ова беше кринч. Ова беше кринч пред се. Времето е на друго и слънцето, когато ме блеска като духа, ама нема везе. Само ламбо, сакаш се нас, а те пак ме покара го. Леля се тази песна, ако сме се заведали. Ако слушате обаздина тропани, това си ставим дека ми е чаш. Газ. Иде, газ. Original Gangster, бе, гази какво беше? Нямам го глас, не знам. Фалширам. Леле слънце оказа не, леле бабуша. Видя светлина, леле ке се джитна. Нема вез, не че ова ми го поклонила на мене сестра ми, ево чудо. Ево ми го поклонила, нека си плава якна и ми рече да я пълвам. Аз сега ги я пълвам. Що гледам, има и кръзна внатре, така сега ги има, що якна ми поклонила на сестра ми. Те мога музика да не я купе, ама гази бе. Мириса на нова, това е газ. Май фалци за якната бе. Или му ига, ластик, найс! Найс, tu my name is Granata. Mi amor. Нека днес имам за Диор. Иначе вчера се бричат лепо там. Вчера да е прав. Беше убава сестра. Бомба якна. Ова, леле кога е мазна. Камисам сега. И ова ми е маската. Сега ги да. Генерално мене якната ми се свига. Копирайт. Ако се прашвате защо има копирайт, това е да я пращат сестра ми, не мене. Така да... Тук имам още един поклон, що няма да го отвърам. Това ги следва видео. Но генерално, че якната ми ще стай. Па не е лоша бомба якна. Бомбашка якна. И сваки да не ти послуша. Леле, що съм убав. Бъде ми го и капа.
Buonissimo, dai. Kaj mi je kapada me? Ozbiljno. Evo, koliko pa nas nekog ima došli kiselosno. Kaj da vidimo? Abe ako je na lastik, abe naći. Sve, ovo se vrna da. Lol. Pa vaka be ugrana. Vaka? I ovo je tuga. Vaka be brat. Lele, suvo sa jakna. Malo koši sve da proba. Bejno me roba. Če jaknata pucaj. Puca brat, spija, bomba jakna. Jevoj. Dobro, tija pogledali legi fakeme, a всеки има друг системи. Газ. The best. Значи. Да си насегна вака, стой. Да. Лешо убави стой. Лешо съм убав. Лепа ягната не била бе толкова лоша? Найс. Па якна си якна. Тук е логото, а не знам kako се чита. Jakna na puca, brat, spije. Magda? Видимо, си се ще ми погледнала, гледай. Се допаѓа? Бомба jakna. Значи. Не тебе, сам. Брат, види ми jakната? Тук ми е логото. Он е видео, що ми е даде jakната. Хвали го. Така. Значи. Ovo vidi još jedna flaša. Samo sekunda. To je što, ako se dobro stavite like, stavite subscribe, znači gazi me. Bomba jakna. Sama lampo. Lego sam ubao sa jaknava, dobra ne sam samo bendisanama, mi se svija. Što Magda? Što vi kažeš? Što da vi kažem? Koga? Da vleze vnatre. Maja? Da. Сега. Може да не тя вода да ми даш? Ваши. Ночът му станам, а сутрин диям. Леш ми уба якната, брат. Чао. Пис.